Иван и с Андрей. Добре дошли. Много ми е приятно. Добро утро. Здравей, разбрах, че предаването така или иначе по традиция ще се прехвърли една част от него. Може би вие сте много хитри, обаче най-неприятната част идва в тази сутрин. Нали? Точно така. Дори смятаме... Гадните неща. Искам да кажа само на финалистите, че господин Бареков обикновено е по-нисък, но днес нещо му става. В тяхната компания изглеждам безмислено висок, както казваш. Дори смятаме днес да ти покажем как става и от следващия вторник ти да го правиш. Направо да си за какво ставаме и ние, като може само те да се мъчат. Трима водещи, това е... Ще ставате, защото е гадно и трябва да го правите. Няма само тези млади хора, да. Както и към тях. Да припомня на зрителите какво ще стане сега. Така. Следващите... музика на напрежение, първо. Да, ще пуснем една музика и следващите няколко минути ще разберат кои 5 от финалистите тази вечер ще имат концерт на застрашените. Да, имам ги тези хора, да, със сигурност. Те трябва да си разберат задачата. Трябва да си разберат задачата сега, за да могат през деня да репетират и до вечера да се представят добре пред публиката, която ще избере кои от тях да спаси и кои утре да отидат на елиминация. А само да ви питам хората, до кога гласуваха всъщност? Имаха ли право да гласуват до сега? До края на концерта. Само до края. Изключение се прави за Македония, където предаването се лъчва малко по-късно и техните гласове после се включват. Така че техните включват. гласове се вливат при нас час по-късно. Македонците ми разказаха, че това предаване след новините най-гледано там в Македония. Ами надяваме се вече да стане и преди новините. Да, добре, супер. Сега трябва ли малко някаква пауза да направим? Аз първо да кажа, че видях имената, страшно ми е тъжно, че някои от вас са вътре в този много лош списък. Те са ви сложили по малки имена и по прякори са някои от вас. Искам да кажа също така, че изглеждате много красиви и много готини, когато човек ги види на живо. На живо сте още по-хубави, отколкото по телевизията. Не доспали за това. Така ли? Те сега не знам дали си чуват. Петима от тях няма прибиране за тях. Направо отиват от тук започва да репетират, да. Придони и до вечера ще пеят. Тоест до вечера, докато ние си отворим вкъщи биричките, те пак ще ни пеят и тази. Точно. Как си го измисли тази година? Да, виж как хубаво стана. Тази година нямате празен ден между песни и танци. Дай да ги почваме. Добре. Ето, чупваме музиката. Я се подредете малко към... Подредете се малко към Чичо и Ники. Ти не се крий. Мъка ми. Чакай, тук аз да стана в детската група. Обаче тези двамата обикалят като някакви хиени покрай цялото. Тук сме се скупчили като едно стадо. Вие сте 11, 5 от вас. Пак ли с ръката така? Ще видим както дойде. Сега тук съм гушил две млади дами. Една от двете е първата. Ели, това си ти. Ели е първата застрашена от елиминация, която ще пее тази вечер. Добре, айде при мен тук. Аз ще ги поема хората. Ето при... Идвайте при мен Така... Колега? Иди при батко Ники. Ти вече... Ти не е ли си Чичо Ники? Не си батко. Само да ти кажа. Обаче са станали още по-гадни тази година. Сега съм аз. Мен да ме следят уважаемите оператори. Ти не знам дали хубаво се виждаш, че си бая нисичък. Да, вижда се един перчем. Обаче тук се вижда вече на къде се ориентирам. Ти вчера имаше лошо предчувствие. Маги, ти си втората номинирана за тази вечер. Пак изгорявам. Отивай при Чичо ти Ники. Тук идвай. Маги два пъти е секси и два пъти е застрашена. Тоест тя винаги е секси, но два пъти е много така. Обаче ти като си ли взе по кръста да не избираш си като отбор. Да, като изключим BTV-те избрала не аз. Като изключим нас двамата, всички са добре изглеждащи в това студио. Да, приемам критиката. Ето тук сме. Аз съм много добре. Въпросът е ти как си? Защо си станал зад мен? Аз съм застанал и зад Александра. И Преслава е тук наблизо. Това път ще го направим с ръката. Тук е време да писам. Защото е... Пипаш. Вики, ти си третата застрашена тази вечер. Ела, трябва да отидеш и ти при господин Бареков. Аз казах, че този отбор е по кръста тук събран, те не ми вярват. До тук какво имаме? До тук имаме Ели, Маги и Вики. Само дами, дали ще има и някой господин? Трябват ни още двама. По навик мога моля те, не ме поглеждай. И да му кажа, че и днес той е спасен. Няма проблем. С тебе. Толкова са малко мъжете. Александра.
ти ще пееш до вечера. Застрашен си. Ще да рече, че отиваш и отбора тя на идва тук красиви. в моята група, да. Така, я да се огледаме сега. Димитър, Соня, Боян, Преслава, Симона, Русина и Александър. От вас само един остана. Имате ли някакво предчувствие? Не е лошо на микрофона да бъде. Не, никакво предчувствие. Имате ли предложение? Всеки танчко се надява да не е той. Никой не заслужава. Защото ви мързи да работите до вечера или защото ви е страх? Не, защото всеки даде всичко от себе си с нощ. Преслава, мога да ти кажа, че ти свикна с тия номинации. С 2 извънредните седмици песни. подред. Да. Беше извънредно. И тази седмица Зрителите решиха. да почиваш. Браво. Лека, Ти няма да има пееш тази припасен вечер. човек на студиото. Айде, стига сме се бавили. Соня, ти си последната застрашена за тази вечер. Соня, може да отидеш и ти. Абе, аз казах, че тук ще бъдем избрани Останалите. отбора на най-красивите. Предлагам да изпратим другите, които 6, които са спасени. Благодаря и вашия път е натам. Вие ще пеете на големия концерт в понеделник със сигурност. Ники, а ние колко време имаме да анализираме ситуацията? Ами имаме 4 минути, имаме 5 жени, може би 5 най-така, как да кажа, атрактивни дами. Не искам нали, Те всички са тази година, да, просто това ни едната правя някаква ударя в оценка. другата. Обаче случайно ли стана това, че наистина тези 5 прекрасни момичета? Може би е попаднаха нормално, защото господата са малцинство и е нормално сега в момента те по-лесно да се спасяват от такива концерти. Парадоксът е, че тук виждаш 5 фаворита за спечелването на Айдола. Аз не виждам някой, който не е Тук, между фаворит тази другото, година. тук е моя фаворит. Аз няма да го кажа кой, ще го кажа накрая. Аз съм знам. Тук е моя... Винаги си бил приятел. Въпросът е, че зрителите решават кога някой е много добър и много талантлив и смятат, че няма нужда да гласуват за него, защото той така и така ще мине. И много често става парадокса да има фаворити, които отиват на елиминации. Но след това хората се поправят, вероятно. Поправят се. Трябва да се поправят хората, да. Имаше ли някой от вас предчувствие, че тази вечер ще пее? Тя се усмихва, значи имала 100%. Вики, дайте микрофона на Вики. Имах, да. Защо не се представи вчера добре? Не, аз мисля, че се представих добре. Смисъл, аз съм доволна от себе си. Тогава на Но какво основа ти имаше, беше предчувствието? Критика, малко от журито и предполагам, че... Мислите ли, че критиката на журито влияе на това хората А дали въобще вчера имаше и критика на журито? Те бяха изключително добронамерени. Пънки имаше критика към целия концерт. Въпреки, че защото той не искаше да има към поп-поп. жанра, но каза, че се притеснява, защото почва да му харесва. Защото и групата, Знаете ли какво ми направи като зрител впечатление? Миналата година най-слабия концерт за Айдалите беше поп-фолк концерта. Тази Имаше година нещо вярно. те нямаха тук наистина слабо поп. Само да ти припомня, че миналата година фаворита си пролича по поп-фолк. Тома заби Азис. И тогава тръгна към... Той обърна образа. И спечели Music Idol. А иначе беше, почти винаги беше на границата на застрашени. Точно от малките концерти. След първия голям, ние тогава майче втори голям направихме поп-фолк. Мисля, че да. Но аз от тогава мога да ти кажа по вотинга, че Тома се заби на върха и се разкри като образ Вероятно изпълнение на Азис. Да. Ние и след вчера имаме подозрения, Азис кои е двама, магиосен. трима тръгват към победа, но няма да им кажем имената в момента. Ще бъде някакъв, може би някаква манипулация на вота на Да, зрителите. не е разбира се, добре. Ако точно вие го кажете. Добре, сега тежък ден предстои от тук нататък. Отивате, избрахте ли си вече песните, с които ще... Мога да ви дам още Ето, дайте. Ами да, избрахме си песните, сега ще ги репетираме и до вечера ще покажем кои сме. Свободна програма ли са песните? Те ще кажат, тази вечер са им любими песни, защото нямат много време да се подготвят, затова трябва да е песен, която добре познават и която обичат, защото идеята е да заразят публиката с любима песен. Добре, няма да казваме сега коя ще бъде. Не, но пък имаш щастие да прекарат цял ден с Дони, което е огромно удоволствие. Супер. Вие се свикнахте вече, като много голямо семейство сте. Страх ли ви е? Какво страх? То вече свикнахме. Те не са... Всеки ден репетиции, пеене, дали сме в Няма залата и за да спите репетиции или на много концерти, или този ден. вече скучно за Няма елиминация. да. Има ли някой от вас предчувствие, че ще отпадне тази вечер? Ако има да го казва от сега, да Не знае. мисля, че има някакъв. Не отивате примирени. Надяваме се да е Иван. Като свикнаме с вторниците, те ще почнат да говорят повече и тогава ще може да си говорим за магията на Music Idol, защото сега не остана време. Добре дошли в тази сутрин. Надявам се другата седмица да се видим пак с една голяма Да, ще ги част от събудим вас. по-рано, за да са по-събудени. Аз искам да кажа на зрители да ни очакват в 8 часа с концерт на застрашените от елиминации. Супер. И ток-шоу. Както разбрахте, уважаеми зрители, тази вечер ще има голяма веселба в ефира на BTV. Успех на За нас, всички за вас. тях не е толкова. Те ще бъдат от другата страна на барикадата и до нови срещи. Другия вторник, а тази вечер 20 часа в ефира на BTV с Music Idol. Приятен ден!